Здравейте, приятели! Отново се виждаме във вторник, предпоследен ден от нашата обиколка. И както предния път, това е ден за фокус върху един от продуктите на компания Herbalife. Нямам представа дали сте запознати с всички продукти на компанията, но днес ще стане дума за два прекрасни продукта. Първият е нещо лично изпробвано от мен и показало фантастични резултати. Става дума за Beta Heart. Сигурно сте видяли, че всеки ден го споменавам в дневното си меню. Името му навява мисълта, че е продукт за сърце, но то е нещо много повече. И сега ще ви разкажа защо. Beta Heart е от групата на продуктите за изчистване. Той съдържа фибри. Но не какви и да е, а разтворими фибри от овес, така наречените бета-глюкани. Бета-глюканите са вид водоразтворими фибри, изключително полезни за здравето и с мощно действие срещу лошият холестерол. Те представляват влакна, свързани в състава на жлъчните киселини, необходими за метаболизиране на храната. Тези киселини се генерират в черния дроб с помощта на холестерола в организма, като по този начин нивата му спадат. Разтворимостта на бета-глюканите позволява да се свързват с холестерол от кръвоносната система и да го извеждат от тялото чрез отделителната ни система. Бета-глюканите понижават нивата на кръвната захар, помагат за подобряване перисталтиката на червата и ги прочистват от наслагване. Нима е малко. Редовното присъствие на бета-глюкани в менюто може да спомогне за профилактиката на доста заболявания, като рак, сърдечно-съдови заболявания, хипертония, инфекции. Подобрява също така имунната система и ускорява редукцията на теглото, а това е нещо, от което повечето от нас се интересуват и то сериозно. Разбира се, намалява холестерола и е незаменима подкрепа за имунната ни система. Как можете да го приемат? 2 мерителни лъжици на ден могат да помогнат за чувствителното намаляване на холестерола в кръвта ви. Слагайте по една лъжица сутрин и една лъжица вечер към вашия шейк и резултатите ще ви изненадат. Вторият продукт е едно ново чудо, спокойно бих могъл да го нарека така, което излезе на пазара това лято. Предназначен е за хора, които имат сериозни проблеми с обиколките на корема и талията. Има ли такива сред нас? И не само, както можете и да предположите. Ето малко повече за него. Фитокомплит работи усилено, докато ние продължаваме деня си. Доказано е, че подпомага намаляването на обиколката на талията, коремните мазнини и подобрява жизнеността и енергията. Защо ли? Фитокомплит съдържа FitNS съставка, за която е доказано, че подпомага намаляването на обиколката на талията и коремните мазнини, а също така подобрява жизнеността и енергията. Комбинация с програма за балансирано хранене и физически упражнения, както можете да се досетите и каквато имате всички вие. Тази богата на фитонутриенти капсула съдържа естествен кофеин и е пълна с витамин С, витамин В3, хром, растителни екстракти, включително гуарана, зелен чай, грейпфрут, грозде и черен морков. Подкрепете всеки един ваш ден с дневната си доза Фитокомплит. Това е създаден продукт от природата и подкрепен от науката, спокойно бих могъл да го кажа. А как се приема? Приемайте по 2 капсули на ден с храна. Разбира се, всеки би могъл да разгледа и да разбере повече за тези два продукта, отваряйки личния си акаунт. Но аз се надявам да съм ви бил полезен с тази информация. За сега ви благодаря за отделеното внимание. Хубав и успешен ден ви пожелавам. До скоро!